Здравейте, намираме се в Софийския зоопарк, пред аквариума, на доста атрактивните риви и аровари. Те също са представители на Южна Америка, достигат дължина до 80 см. Хищници. Хранят се с жива храна в природата, се хранят също с дребни птици, гризачи. Също така се казва риба маймуна, защото прави големи скокове над водата, за да си хване храна. Затова и очите са им разположени в горната част на главата. Те следят повече какво се случва над повърхността, отколкото под тях. Сега ще ви покажа как се хранят с рибка. Страшно лакоми са. Ще пазим ръцете. В нашия зоопарк имаме и един доста голям екземпляр тези риби. Те също при нас са от мънички. Пак около 5-6 см. Дойдоха тук на около 2 години са и те. В момента